Представям ви цитатите от романа Тютюн на Димитър Димов. Един германец не можеше да прояви никога духовната сила на славяните, да се смее на себе си. Тия хорица всъщност не обичаха бурните събития, а само разговорите за тях. Добре е да тръгнете по-скоро. След малко ще водим сражение. Всеки оставаше на онова място, което способностите и характерът определяха заедно. Пропастта между господарите и работника не можеше да се запълни с нищо. Грозно нещо беше липсата на образование. Философската страст го докара отново до нивото на тенекеджиите. Човек никога не можеше да разбере какво точно жените търсят, предпочитат или обичат у мъжа. Аз съм малко по-друга, отколкото мислиш. Да мамиш съпруга си беше обяснимо, но да изневеряваш на любовника си граничеше с безобразие. Вие живеете като свръхчовек, а разсъждавате като мравка. Любовта е трагично и силно чувство, което човек трябваше да уважава. Изтървеш ли веднъж жените, върви ги гони да ги умириш отново. Вкусът е относителна работа. Значи, вие умеете и да се карате. При семейните скандали спокойствието на единия от съпрузите обикновено засилва гнева на другия. Това бе неумолимото развитие на живота. Паразитното съществуване на един не можеше да не предизвика гневния бунт на други. Леността, както и всички други пороци, се отпечатва върху лицето. Човек може да изисква пълни удобства само в собствената си къща. За милионерите се грижат навсякъде добре. Кога сте видели немци да услужват? А грубостта се дължи на много неща, които не познаваш. Не всички хора са без достоинство, не всички се свиват от страх, не всички мислят само за удоволствие и се стремят само към пари. Смелите играчи печелят на покер винаги. Когато мъжете започнат да стареят, стават във всяко отношение досадни и предпазливи. Като излезе един, тръгват много. Колко трудно беше да се хвърлиш в пропастта и да направиш с тялото си мост, по който да минат другите.